Казвам се Христо Русев, на 24 години. Занимавам се с фотожурналистика от вече 10 години. В момента снимам за международна фотоагенция Нурфото на свободна практика и за световни медии, различни специално с фотожурналистика и документална фотография. Първо завърших бакалавър с специалност международни отношения и право. Тук точно преди буквално 3 дни защитих държавния изпит по международна политика и сигурност, магистерска програма, и се радвам, че точно избрах Варненския свободен университет да прекарам 5 години от съзнателния си живот и да получа много висока квалификация и обучение и да се срещна с толкова много хора, преподаватели, колеги, които наистина доста ми помогнаха в живота, в работата. Всички спомени, свързани с университета, са прекалено много и всички от тях са от хубави по-хубави. Най-вече бих запомнил срещите ми с професор Шамонина, с пътуванията ни, изложбите в Москва, в Петербург, в Камчия, във Варненския свободен университет, нали, изложбите, представяния на книги, срещи с нови хора по обучение. Доста трудна ролята на фоторепортера в днешни дни, понеже както в България, така се повече и навънка. Има адски много фотографии, фоторепортери, фейч, така има телефон в джоба и той е почти на 100%, 10%. Ако се случи някакво събитие, някой човек, случайно минувач, се вади телефона, снима го и всички медии си взимат снимката от него безплатно. Наистина това е голям проблем, защото все по-малко медии вече се интересуват от фоторепортери, съкращават щатове, понеже те нямат вече нужда от тях. За тях качество вече не е толкова важно, колкото бързината. Да си първи, да си на място, да имаш кадър, пък дали ще има хубаво качество и дали ще е стойностно толкова, е почти много малък процент в световен мащаб. Успявам с много труд, много работа, много надежда, вяра и упорита работа. Просто отивам на събития, снимам, показвам моите снимки, старая се съм на по-важни събития първ, нали, от колкото хората с фотоапарати. Искам да разказвам история, не просто снимка, която да е просто направена снимка. Искам да държа качество ниво и да разказвам проблеми, които са свързани с социалното положение на определени групи хора, проблеми пред политика на страни и така нататък. Това е основната ми, повече към документалната фотожурналистика, но и репортажната, чрез искам да разказвам истории с една снимка, която хората като я видят, да може да се представи цялото събитие, какво се е случило там. И книгата много случайно стана, защото аз тръгвах да правя историята за пантомимата, първо през историята на Герасим Дишлиев, която не е автобиографична книга, това е книга. Герасим Дишлиев е педагогически асистент на Марсел Марсо и в момента един от така доста световно известните мимове в света. Тръгна да правя история, която да показва неговия живот като част от цяло, смисъл как хората като гледат неговия живот, неговата история, неговите борби, да видят борбата на всеки един мим по света, защото основно в Париж, във Франция, най-така изкуството, което е най-популярно там, едно от изкуството, което е най-популярно там, говорим за това как променя културната политика на Франция, как спират финансирането на един велик артист, Марсел Марсо, и след това той умира. И в книгата се говори за това как изкуство не е бизнес, в който можеш да инвестираш и да очакваш големи печалби. Изкуство е изкуство, защото е изкуство. И не трябва да смесват това, но гледаме, че се повече в нашия забързан живот, живота на бързи кредити, бързи пари, големи пари. Бизнесът просто почти е превзел изкуството и това е пагубно за нас хората, защото няма да доведе до добър край. Ами цвят няма, цвят на снимките няма, но цвят на душата има. Избрал съм черно-бяла фотография, защото я предпочитам, както казва един много велик пак френски фотограф, Анри Картие-Бресон. Цвета на снимката показва цвета на дрехите. Черно-бяла снимка показва цвета на душата. Една черно-бяла снимка може да разкаже много повече истории и да въздейства на хората и да покаже наистина душата, историята и същността на това, което си тръгнал да правиш.
аз не искам да правя красиви снимки, но хора ми казват, че ми правиш красиви снимки, природа и така нататък. Да, важно е, красиво е, но аз искам да покажа наистина сериозните проблеми пред нашето общество, които чрез моята работа като фотожурналист да бъдат популяризирани по някакъв начин, достигнат до повече хора и да се обърне внимание на този проблем. Всеки, който има желание да посети спектакъл на Герас Индишлиев, не на мястото си, може да го направи на 29 април в Морско казино във Варна, като билети може да купи предварително от самото място. Това е един от последните спектакли на Герас Нишлев за момента в България от турнето му, което е през април и май, защото след това започва работа в Цирк де Солей и не се знае кога ще има отново спектакли в близко бъдеще в България. Затова всеки, препоръчвам всеки, който има възможност да отиде да види, да запознае с него и да наистина се докосне до това велико изкуство и до самия него.